Значи сега правим една малка реклама тук за групата, която събираме тук масини всяка година. Работим това 15 години на Петро Главас. На касетка се плаща 1,80 €. Ето за какво става въпрос. Да видите масините. След малко ще ви покажем и групата как бере. Това ще бъде последната нива за тази година. Значи, средно един човек, който работи, може да прави от 15 до 20 каси на ден. Приказваме от 8 до 10 часа работно време. Това е зелена маслина в полуостров Халкидики се намираме. Областта на Полигерос, селата сме. Това е един чорбаджия, който включително изкупува маслините от хората тук, от останалите гърци. Всяка година сме тук. Само тази нива е една от нивите, които събираме. Продължителността на работата е минимум 60 дена, като се почва от края на август и се завършва края на октомври. Понякога фащаме и ноември. След малко ще покажем и начина на бране. Как става? Работа е много лесна, с стълби се работи. Така че до година групата ще бъде от 10 човека, сега сме вече към края. От 100 човека искам да кажа, извинявам се. Сега сме към края, в момента работим 40 човека. Вижте за какво става въпрос. Дървета са ниски, хубаво, всяка година се режат. Ето докъде ми стига боя. Ето, значи на втората стълба като се качите и може най-спокойно да ги берете. Включително и деца могат да берат. Ние сме със семействата, сме тук. Като организацията на работа става последния начин. Предварително не се взимат от хората никакви пари. Пътни се фащат 60 евро след изработката. Има място за спане. Общи условия са общи. Ток има, вода има. Кампанийна работа е както черешите в България. Така че заплащането всяка седмица се заплаща. Няма никакви проблеми. Ето вижте за какво става въпрос. Сега след малко ще отидем до групата, която бере на съседната нива, да видите как става брането. И